Проект повишаване на конкурентоспособността на малките и средни предприятия в трансграничният регион чрез насърчаване и популяризиране на нетехнологичните иновации се изпълнява от Бизнес информационен и консултантски център Сандански с финансовата подкрепа на Европейският съюз чрез Интеррег и ПП, програма за трансгранично сътрудничество България-Македония. Казвам се Христо Николов Ставрев и съм управител на счетоводна къща Ставрев Консулт ЕООД, която се занимава основно с счетоводство, данъчни консултации, юридически консултации, годишно приключване, месечно, междинно и периодично през годината. Имаме доста клиенти с различна дейност, които се занимават и с различна националност. Освен български клиенти, имаме от Македония, от Гърция, от Република Сърбия. Имам даже клиенти от Украйна и от Русия, които имат фирми в България и се занимават с транспорт, с търговия на стоки и услуги, с също счетоводни консултации и те се занимават. Организацията на производството във фирмата е първо най-вече използване на всичките модерни и последни софтуерни и хардуерни продукти, които се предлагат. Имаме дистанционна организация, т.е. без да идват клиентите в офиса. Организираме целият процес, както и използване на електронна комуникация, електронни услуги към всички учреждения, които са в България, където имаме пряк достъп до тях. Електронната комуникация, чрез първо имейлите, които са най-старите, след това се започна към електронно банкиране с банките, електронно представяне на документи към държавните учреждения, подобри качеството на услугата и минимизира времето, за което трябва да се извърши. Тоест за максимално кратко време се извършват повече услуги, което спестява също време, което знаете, че времето е най-ценното, средства, както за нас като екип от счетоводната фирма, така и като спестява и средства и време на нашите клиенти. Тоест без да идват те от чужбина, с тези комуникации се прави връзката, подава се информация, обмен на документи, обмен на информация и така по този начин подобри осезателно качеството на услугата. След което се използват и вече по-модерните технологии, като Facebook, като тези мобайл банкиране, чрез телефони, чрез лаптопи, чрез таблети, които всеки клиент, където и да се намира по света, имаме връзка с него, подаване на информация, комуникация и така по този начин се подобри много качеството на услугата. Спрямо конкуренцията, тъй като конкуренцията е доста сериозна и силна, това е, дето се казва, едни гърди напред, спрямо конкурентите, защото това е днешната технология, това е и бъдещето, което за комуникация, за обмен на данни, обмен на информация, не само като комуникация словесно, но като обмен на документи, които са електронни документи, които са криптирани, подписани електронно с електронен подпис, които са унифицирани,
индивидуални, как не беше другата дума, не мога да се сетя. Те са уникални, тези документи, се представят, нали, към учрежденията, към всички органи. Максимално са защитени от вируси, тъй като има доста проблеми с тази комуникация, с този обмен по електронен път. Има, нали, и външна намеса от недоброжелатели, но по тези технологии те максимално са защитени и бързо се предоставят двустранно, многостранно между контрагентите и между учрежденията и фирмите. По отношение на персонала, нали, обучения, нали, изпращане на персонала на семинари, на опреснителни курсове не само един път в годината, ами периодично през 3 или 6 месеца, както и тимбилдингите, които все още не са утвърдени в фирмата, но това възнамерявам да направим. Дори ходене на място до клиенти, които не са с българска националност, т.е. ходене в техните страни, в техните офиси, тъй като те също се занимават с и друга дейност, обмен на опит, обмен на информация. Нещо, примерно, ако има ново, което те използват, нали, да го видим и ние да го вложим в нашия процес на управление. По отношение на персонала се задържат първо в днешно време най-вече с парично изражение, т.е. с възнаграждението, което получават. Това е водещото на 95% за всеки човек, който иска да работи. А след това качеството на услугата, която предоставя всеки от персонала, т.е. дали е мотивиран, дали е организиран, дали е постоянен, дали е иновативен, дали всеки от човек от персонала желае да участва в целия процес, не само пасивно, но активно, с непрекъснато запознаване с новите промени в всички закони, кодекси, правилници, които се излизат на пазари и се променят условията. Това е основното, което, нали, наблягаме на персонала, за да може той да остане, да няма текучество на работници и служители.